Ето това са най-хлъзгавите места по отлеза на Гурко и Васил Левски. Виждаме гранита, така хубаво се е намокрил, хлъзга се много добре. Така че хората, които имат по-рехави кости, да внимават, от тия, дето е трябвало да го чистят, най-вероятно чакат да свърши снеговалежа. Едно време имаше една такава клауза, един, да си спомням, лисица ли беше, какво животно беше, дето чистеше София, и клаузата му беше: ама ние ще почнем да чистиме като спре снега. И като запере в 20 часа и сутринта до 6 е станало 40 см снег, няма минаване. Видеха, че и така не бива да се гепи. Щехме да паднем, бре. Е там една чисти. Бре, обаче около спирката две служителки на чистотата. Така, ето виж, ето, обаче подлеза, нема никой. И от другата страна не е чисто. Може би ще изчистят към 9 часа. Били малко хора, това не е проблем на гражданите. Жените правят каквото могат. Са пратили ги две жени тук на целия 3 диапазони. Се опитват с трици маймуни да фащат. Това е. Ето. На централен Софийски булевард от Сточна гара до тук 3 жени чистят. И на спирката на Сточна гара задължили тази, дето продава билети и буташе с една лопата там. Все пак е му правя някаква, можеше изобщо и да не се прави нищо. Но е хубаво иначе снежно.